караме пред тази кола има един Lexus с закрити номера. Снимай напред стъклото. Тая шибана малка количка се заваре пред него. Сега ще го стигнем. Мисля, че ще ти свърлят видео. Няма да ме изхвърлят. То е точно пред Тойотата. Снимай напред Тойотата. Виждаш ли? Не, Тойотата снимай. Така сега ще дам газ. Да видим този, че е с скрити номера. Само този с Тойотата да се дръпне. Ето виж как Lexus е без номера. Виждаш ли Lexus-а, че е отзад с черно и отпред няма номера и отзад и такива автомобили се движат по българските пътища. И няма кой да го засече. До момента мина през 7 камери, нали? Просто карам в него с риск, ето с 160 км съм. Дръпни се сега, че с 200 не мога да вземем този завой. И ето това ни е цялото законодателство. И виж колко време карам за него, никой не се е обадил на 112. Ето тук сега има пост. Да видим дали ще го спрат. Снимаш ли още така? Да. Още снимам. Добре, да, сега ще намалим тук, защото вече ще ни натепат някакъв факт малко да увеличим време. Тук просто искам да покажа това да ни е каква ни е управията, през колко камери мина, през колко поста и никой не го спре. Около 5 камери. Да. И никой абсолютно не го спря. Ако видят някой с завалия с някаква бедна отрошена количка, ще го спрат. Ето тук сега има тол система. Сега видим тол системата, дали ще го спре. Ето знака за камери. Ето и тук си мина тол системата. Няма, ето знак за камера, знак за скоростта. Чакай да се върнем и той си от пръска и изобщо не му пука. Сега тук и толаджиите ги няма. Много странно история. Тук да не идем някакво масово прекарване на коли без номера, този път да са решили да самоход да ги карат. Не, вероятно колата е крадена. Спирай запис.